Това са строителни боклуци. Проблем в целия свят. Ние вземаме той строителен отпадък, който е от стари къщи, които трябва да се разрушават. Или примерно от някъде, където трябва да се разрушава. И от него може да виждате, правим фракция, която после пък фракция, тя ни струва пари, ако ние трябва да я вземем. Ще има къщи, които са за гости. Отстрани има рекичка. Трябва да повишим терена, да го дигнем. Отдолу сме го засипали с камъни, с които сме го дренирали. Тези камъни струват пари, за да се докарат. Когато ние ги преработим, камъните ни идват безплатни. Един път спестяваме пари от това, че трябва да отидем на някакво сметище да ги изхвърнем. Втори път спестяваме пари от това, че ние трябва да наложим отдолу камъни и пръст, с която да повдигнем терена, за да може да си построим къщите. Това е нещо, на което ще можем да научим хората, които искат да са бъдещите предприемачи, които да освободят българската територия от боклуците, да оправят населените места и съответно да могат да спечелят от всичко това нещо.